Държавното първенство по трудност и скорост предизвика изключителен интерес. Включиха се близо 60 участника от различни клубове от страната. Поредното издание на състезанието Купа Селц се проведе на стената за катерене в близост до младежкия дом в града на Розите. Домакини на надпреварата бяха Клуб за екстремни спортове Селт Казанлък. Ами последната една седмица работихме почти по 10-12 часа на ден, за да бъде подготвен маршрути, стена, за разгряваща стена и всичко, което е необходимо за едно състезание. Кой е човека, който е отговорен за маршрутите, за направата им? За направата на маршрутите са отговорни Калоян Добрев и Константин Кънчев. Двамата. А главен съдия на състезанието е Спасена Недялкова. Какво можем да кажем за стената, която е позиционирана тук в град Казанлък? Ами стената е добре, но вече почва морално да остарява, така да се каже. Трябва да се пънат гради, за да стане по-добра за по-високите групи. Какво може да кажете за коя поред година се провежда тази надпревара и имате ли очаквания от тази годишното издание? Еми, това е 16-та година правиме състезания. Очакванията са да сме все по-добри организатори, което, слава Богу, успяваме да изчистим максимално грешките, да направим максимално добри маршрути и съответно да осигурим добри награди благодарение на спонсорите. Главен съдия бе Спасина Недялкова, а съдия откриватели Калоян Добрев и Константин Кънчев. Какви хватки най-често сте използвали за направата на маршрутите от квалификация и финали? Сравнително удобни, за да могат да бъдат скатени и някои маршрути, да не могат да изпопадат в началото или посредата, за това да могат, както казах, да се отсеят за следващия етап, по-добрици, да отидат по-напред. А какво ви е очакването от състезателите? Смятате ли, че ще се справят по тези маршрути, които сте им подготвили? Да, смятам, че се справят, а и не идват и за първи път, така че се справят със сигурност. Състезанието в дисциплината скорост предизвика изключителен интерес. Напрежение имаше до последно. Катерачите показаха вдъхновяващ хъс за победа. Най-добрият резултат бе даден от Петра Барова, възпитаничка на спортен клуб Алтиус. Ето и победителката Петра Барова, която е изключително доволна от това, което направи днес. Кажи ми, щастлива ли си от това, че успя да биеш дори резултатите на момчетата? Да, много съм доволна. Това за мен е постижение на състезание. С какво ти е интересна тази дисциплина в спортното катерене? Ми, че трябва да си бърз, точен и да можеш добре да разчиташ маршрутите. В случая имаме два различни маршрута. На теб кой ти беше по-забавен? Ами и двата бяха еднакво забавни, на жълтия бях по-бърза. Каква е причината? Хватките ти бяха по-удобни? Да, бяха по-дълбоки от тези на червения маршрут. По време на квалификациите в дисциплината трудност видяхме много добри изкатервания. Децата полагат огромни усилия да поддържат формата си и да надграждат уменията си. Ето какво ни споделиха някои класирали се катерачи. Доволен ли си от това, което направи на този маршрут? Да. Много. Харесва ли ти състезанието тук в Казанлък? Да. Аз съм от София. Какво се случи по маршрута? Преди малко се опита да го изкачиш, не стигна догоре, но се справи доста добре. Да. Нямах много сили, за да изкача целият маршрут. Защо нямаше сили? Защото като катеих надолу си изхабих силите. Това е може би едно от малкото състезания тук в България, което се провежда навън. Това харесва ли ти? Ми харесва, но не ми харесва когато вали, защото почти всяка година тук вали. Днес обаче е доста топло, дали ще завали, не знам. Обаче ви предстоят финалите. Готова ли си? Ами да, готова съм. Безспорно надпреварата в Казанлък се оказа много атрактивна за зрители и участници. Ето какво сподели и главния съдия. Доволни ли сте от провеждането на Купа Селт в Казанлък? Да, изключително сме доволни. Имахме притеснение, че времето ще е лошо, тъй като винаги провеждането на състезания на открито е доста голямо предизвикателство за нас, но времето беше с нас и напротив не валеше. Е доста горещо в момента, което пък не е също толкова хубаво за състезателите, но като цяло сме много доволни
успяхме да си спазим програмата, всичко върви по план и към момента нямаме състезатели на едно и съща, на една и съща позиция, което означава, че сме се свършили много добре работата от към правене на маршрути. Забавляваха ли се децата според вас? Доколкото чувам, да. Аз така стоя и наблюдавам отстрани. Доколкото чувам, е нещо ново за тях, тъй като това е единственото състезание, което се провежда в България на открито. Разширен репортаж от събитието в град Казанлък очаквайте много скоро, само в предаването Актуално по Хоби ТВ.